1 септември 2015 година. Ясно помня шума от жуженето на десетки непознати гласове, които чух от отворените прозорци на училището. Жуженето се засилваше все повече и повече с приближаването ми до фоето на втория етаж. Озовах се пред тълпа от хора, които виждат за първи път учителите на основно училище Димитър Талев. Бяха се завърнали след летния отпуск за старта на учебната 2015-2016 година. Господи, казах си, толкова много хора с точно толкова различни характери, гледни точки, начин на работа, потребности и очаквания, ученици и техните родители. В този паметен за мен миг осъзнах, че новата ми длъжност, директор на училище, своята същност се дефинира с 3 думи: служене, отговорност и грижи. От този ден основно училище Димитър Талев изпълни изцяло животът ми. И така вече 5 години и 8 месеца. Времето никога не стига за всичко, но винаги е достатъчно да свършиш най-важното. И най-важното за мен бе да постигна резултати с екип, мотивиран да те следва с доверие. А мотивацията никога не може да се постигне на сила. Хората трябва да поискат сами да свършат работата си добре, да са част от нещо, с което се гордеят. В основно училище Димитър Талев всеки има свободата да избере начина, по който върши своята работа, така че да постига резултати. Чрез креативност и гъвкавост, експериментиране, иновации, нестандартни предизвикателства и да чувства удовлетворение и усещане за значимост. Отборен дух и сътрудничество, защото сами можем толкова малко, заедно сме способни на толкова повече. С какви резултати повече се гордеем днес? Отговорите сега. Визията на училищната сграда сама по себе си трябва да предизвиква учениците любопитство, желание, ентусиазъм и респект, така че да искат да прекрачат прага й, а техните родители да я изберат с доверие. Затова променихме централния вход така. Училището трябва да е спокойно и безопасно и защитено място. Изцяло и единствено със средства от училищния бюджет е осигурена физическа охрана, видеонаблюдение и застраховка живот на всички ученици и учители. Училището е принадлежност. Обновеното ни фоае я стимулира с училищни символи, напълно разпознаваеми дори от 140 първокласници и не само защото техният нов модернизиран корпус е най-близо. Секторно разпределение на класни стаи по класове и етап на обучение. Обособен сектор личностна подкрепа, както и сектор изкуство и технологии. Кабинет за индивидуална личностна подкрепа. Обновени административни звена. Озеленен двор и подновена ограда. Сцена за изяви. Реновирана спортна площадка. Един проект вдъхновение и 4-годишна борба, която ще продължи до пълното му реализиране с последните 2 етапа. За качествен учебен процес са необходими 2 условия – квалифициран и мотивиран екип от педагогически специалисти и образователна среда, предлагаща възможности. Ето защо от 2015 до днес образователната среда в основно училище Димитър Талев не спира да се модернизира и дигитализира, а броят на педагогическите специалисти да расте. Днес той е 77. Внедряването на иновации стартира през 2016 година с присъединяването на училището към проект Иновативни училища по инициатива на община Пловдив и Фондация Световен образователен форум България, на който училището е член от 2019 година. Споделени практики, обучение, конференции.
Модернизирането и дигитализацията не са самоцел, а средство, което помага да си вършим работата по-добре и адекватно с технологичното време и уменият на нашите 962 ученици. Благодарение на ясната ни визия и воля да кандидатстваме по общински програми и национални проекти на МОН, както и ежегодно планиране на средства от бюджета на училището, са осигурени 50 броя лаптопи, 57 броя хромбуци, 30 броя екрани и проектори, копирен център, интернет свързаност, Google Cast, 10 телевизора, 20 таблета, от които 6 за добавяне виртуална реалност, 3 интерактивни дисплея, 8 интерактивни дъски, модернизиране и подобряване на условията за експериментална работа по природни науки. От 2018 година сме в училище в облака благодарение на градивното ни партньорство с Център за творческо обучение. Можем да се похвалим с сертифицирани Google обучители първо и второ ниво. Училището е сред първите преминали изцяло на електронен дневник от 2018 година. Бързо и гъвкаво по всяко време и от разстояние в облачното пространство, управление на всички административни процеси и работа с документи без хартия. Стриктно изпълнение на всички клаузи на колективните трудови договори на национално общинско ниво и Кодекса на труда. Прозрачност и достъпност на институционални документи, правила, планове и процедури, ползотворно и справедливо партньорство с синдикалните организации в училище и техните председатели. Партньорство е изцяло ориентирано към осигуряване на справедливи и стимулиращи условия на труд. Повече време за педагогическо споделяне и общуване, комфортна среда. Статута ни на училище, включено в списъка на иновативни училища в България от 2018 година, е съвсем логично продължение, заложено в стратегията за развитие на училището. Иновациите, които внедрихме и чието обхват увеличавахме през 4 годишния период на проекта, вече са част от самата нормативна рамка на Закона за предучилищно и училищно образование. Осигуряване на образователни продукти и платформи в работата на учителя, както и прилагане на усвоени компетентности и умения от целенасочена квалификационна дейност, безспорно имат своя принос в постиженията на нашите ученици на олимпиади, състезания, конкурси и реализиране на приемен в средни неспециализирани училища след завършен 7 клас. Гордея се с нашите ученици. Те са добри, умни, талантливи и интелигентни деца. Доказали са го не веднъж, включително и с днешното си представяне в юбилейният концерт. Вярвам, че един ден ще са успешни и щастливи реализирани хора. Активно работим за партньорство и подкрепа от родителите. Такова доверие получихме и през 2018, когато родителите станаха съпричастни с ученическата инициатива с духа на Коледа да сбъднем чудото образование за утрешния ден с дарение от 8373 лева за закупуване на хромбуци. Подкрепиха ни и родителите на ученици от 2 Б клас, предоставяйки ни възможност за учебната 2020 година да приложим модела 1:1 в единствената за България паралелка от начален етап. С участието на училището в националната програма Заедно за всяко дете, добри практики за взаимодействие с родителите на институциите от предучилищното и училищното образование през 2019 година, чрез формата Училище за родители реализирахме програма, насочена към взаимодействие между училището и семейството. Подготвяйки се за това обращение хроника на последните 5 години от живота на училището, отправих поглед назад към 2016 година и честването на 45 годишнината от създаването му. Част от заявките, които дадох за бъдещето развитие на училище тогава са: озеленен двор, модернизиране на класни стаи и кабинети, спортна площадка, работа с родители и въвеждане на електронен дневник. Правейки си анализ на управленските ми действия, финалните ми думи днес ще са цитат на Орън Бенис. Лидерът действа в съгласие с думите си. При истинските лидери няма никакво разминаване между това, което са възприели на теория, и това,
което вършат на практика. И ако изброените резултати на нашия екип за последните 5 години са вдъхновили учителите и учениците и всички служители на Основно училище Димитър Талев да мечтаят повече, да правят повече, да вярват в себе си повече и да стават нещо повече, това ми прави удовлетворена и с усещане за лидер. Уважаеми учители и служители, всички вие, 92 колеги, скъпи ученици и техни родители, уважаеми бивши възпитаници и учители на Основно училище Димитър Талев, за мен е чест да ви поздравя с 50-годишния юбилей на училището. Нека си пожелаем да сме здрави, изпълнени с любов и вдъхновение за нови успехи и много радости. Бъдете благословенни и за многоя лета! Скъпи родители и учители, уважаеми колеги, това, което пълни душата в институцията училище, е моралната награда. Ето защо решихме за 50 годишния юбилей на училището да раздадем именно такива призове. Като член на комисията по определянето и връчването на наградите, искам да ви обявя категориите, в които са те. Това са категорията за директор на училището, категорията за учител, издигащ престиж и авторитета на училището, категорията за ученици, участващи в различни инициативи, издигнали престижа на училището, категорията за родители партньори, категорията за организации партньори, други. Уважаема госпожо директор, за мен е чест от името на целия колектив на училището Димитър Талев да ви връча награда по повод 50 годишният юбилей на нашето училище. Това е забележителен юбилей, постигнат с голяма отдаденост и творчески усилия от ваша страна. Отправям благодарност към вас за издигане на престижа на нашето училище в град Пловдив. Успехите на нашето училище се дължат на ваш добър мениджмънт, личен принос в модернизирането на училището, изследователска и иновативна дейност, участие в международни и
национални проекти и инициативи. Благодарение на вашето отлично сътрудничество с синдикални партньори в училището има добър микроклимат. Пожелавам и ви здраве и вдъхновение. Бъдете силни и преодолявайте предизвикателства. Смело вървите към вашите успехи, защото имате изключително добра опора в лицето на вашия колектив. За мен е изключителна чест и удоволствие да връча наградата за учител на годината на госпожа Вера Шопова. Това е любимият ми учител, който ни вдъхновява и окрилява в откриването на новото и непознатото, който пали въображението ни и по нестандартен и интересен начин ни насърчава да откриваме своята гледна точка и да разкрием таланта си. Часовете с госпожа Шопова преминават следобеди и уикенди, изпълнени с ентусиазъм от работата ни заедно по проекти, състезания, инициативи, олимпиади. Те става наш ментор и партньор. Любовта, енергията и всеотдайността и я правят госпожата, която остава в сърцата ни. Госпожо Шопова, от името на учителите и от наши име на учениците ви, връчвам наградата и ви пожелавам да покорявате нови и нови върхове, уверена в нашата силна подкрепа и любов. Аплодисменти за госпожа Вера Шопова. Благодаря ви, скъпи мои ученици, че ме зареждате с вашето желание да откривате света. Вие сте моето вдъхновение, вие сте моята сбъдната мечта. Лорд е казал: посредственият учител показва, водещият учител обяснява, великият учител вдъхновява. Колеги, докато за вас преподаването е мисия, а не професия, ще просъществува българския дух. Благодаря ви за подкрепата, за това, че ми помагате да бъда себе си и да се надграждам в този колектив. Госпожо Чолакова, благодаря ви на вас. Благодаря ви, че приемате заедно всяко предизвикателство и покоряваме върхове. Благодаря. В категория ученик на годината наградата се връчва на шестокласничката Миглена Попова, която с отличните си знания, с креативни решения и ентусиазъм, с който участва в училищния живот, вдъхновява с ученици и учителите си. Благодаря ви за наградата. Радвам се, че усилията ми са възнаградени, да продължавам да участвам в различни инициативи, с които да развивам себе си и да представям достойно училището си. За мен е привилегия да имам възможността да връча този плакет на Димитър Димитров, един достоен, заслужил, изключително отговорен и последователен ученик от нашето училище, постигнал множество успехи на национални и международни математически състезания. Заповядайте. Уважаема госпожо Хаджиева, от името на целия екип на Основно училище Димитър Талев ви връчам наградата за почетен учител, подготвителна група на предучилищното образование. Професионалната отдаденост и преданост са гарант за високи успехи. За мен е чест и удоволствие, госпожо Панева, да ви връча наградата за почетен учител, издигнал престижа на Основно училище Димитър Талев. Това е заслужен приз за вашата всеотдайност, последователност и любов, която дълги години посветихте на учениците си. Уважаема госпожо Илиева, имам удоволствието и честта да ви връча награда за почетен учител. Това е заслужена награда за това, че в продължение на дълги години издигахте престижа и авторитета на училището с творческо вдъхновение, отдаденост и постоянство. Благодаря ви. Уважаема госпожо Острева, за мен е чест от името на целия екип на Основно училище Димитър Талев да ви връча награда по повод 50 годишния юбилей на нашето училище. Това е заслужена награда, постигната с голяма отдаденост, ентусиазъм и творчески усилия от ваша страна. Отправяме благодарност, госпожо Острева, за издигане на престижа и авторитета на училище Димитър Талев. Имаме честта да връчим званието заслужен ученик на Основно училище Димитър Талев на Константин Фазлов от 7 клас. За изключително личностно израстване, постигане на високи образователни резултати,
и успех в приобщаването и социализацията. Коце, гордеем се с теб. Пожелаваме ти да продължаваш да надграждаш постигнатото в училище Димитър Талев и занапред. Успех! За мен е чест да връча следните призове. За изключително сътрудничество към трансформация на образователната среда чрез внедряване на технологични решения се връчва на Центъра за творческо обучение. С огромни благодарности към целият екип. Благодаря ви за партньорството и споделеният опит и умения, благодарение на които работим все по-добре и по-резултатно. Следващата награда е за родител-партньор. Родителите са неразделна част от нашата работа и за нас е изключително важно да работим успешно с тях, да станат съпричастни към нашия училищен живот. С огромни благодарности за изключителния принос в поддържането и подобряването на материалната база и подкрепящо сътрудничество в проектни дейности на Основно училище Димитър Талев се връчва на господин Данаил Шулев. Сърдечно ви благодарим, господин Шулев. Бъдете все така отзивчив, подкрепящ и идеен в нашата съвместна работа. Още един родител-партньор, на когото искаме да изкажем нашата благодарност и му връчваме този почетен приз. Това е госпожа Николина Трайкова, на която се връчва за изключителна подкрепа и сътрудничество в дейности и инициативи на Основно училище Димитър Талев. Благодарим ви, госпожо Трайкова. Уважаема госпожо Чолакова, уважаем екип на Основно училище Димитър Талев, град Пловдив, уважаеми ученици и родители. Първата среща на екипа на Център за творческо обучение и екипа на Основно училище Димитър Талев, град Пловдив, бе през 2017 година, когато изследвахме готовността на 52 общински училища в града да внедряват облачна платформа. От тогава заедно направихме много важни първи стъпки. Активиране на облачна платформа Google Workspace на собствен домейн, първото обучение от цикъла Училище в облака, първото сертифициране на членове на екипа на училището по официалните програми на Google Certified Educator Level 1 and Level 2, първото училище в България, което внедрява иновативния модел на работа 1:1, устройство за всеки ученик във втори клас. Сега вие сте първото училище в Пловдив, което ще има възможност да работи с най-новото обучително решение от LEGO Education. LEGO Education Brick Motion Set, което ще ви помогне да видите физиката в действие. Скъпи ученици, нашият подарък ще ви предизвика да се превърнете в истински изследователи, да прилагате своите умения за научни изследвания, да представяте доказателства, да анализирате своите решения, като ви дава шанс да работите с него и в училище, и в къщи. Димитър Талев е едно смело училище с големи мечти. И за нас от Център за творческо обучение е чест да ви партнираме в реализирането им. Благодарим ви за наградата. Главата
изкажат